Здравейте, аз съм Мони. Аз съм Люси. Някои от вас ни помолиха да направим клипче, където и ядем канела. И така, почваме. Хайде, Люсина, лъжица канела. Здравейте, сега съм аз наред за канелата. Съжалявам, ще го направя. Макар че мразя канела. Ужас. Там има котка. Виж, котка. Гада се. Ужасно е. Котката се подплаша. Още вода. Вода. Ма къде ще поиш?